Принцип, към който лесно можеш да се придържаш е използвай отново. По този начин можеш да вдъхнеш нов живот на вещите си и да ги преоткриеш. Ако се чудиш как това ще окаже положително въздействие на планетата, ами просто е. Намаляваш търсенето на нови продукти, както и на опаковките, които трябва да изхвърлиш. Например, можеш да развихриш въображението си и да превърнеш старите дрехи, чаршафи или текстил в нови восъчни кърпи или торбички и така постепенно да спреш използването на домакинско фолио. Разгледай магазините втора употреба за находки, които имат своя история и стил. Не е нужно да инвестираш в скъпи контейнери за съхранение, като можеш да използваш стари буркани. И знаем, пластмасата не е полезна за здравето ни. Нека намерим ново приложение на вещите си или да ги използваме многократно преди да ги изхвърлим. Просто е, нали?